Тя е циничка. В какво се изразява нейният цинизъм? Ще ви кажа в какво се изразява. Много симпатична лъчезарна циничка. Когато влезе, тя уж го обича моят мъж, но му се подиграва. В цинизм има подигравка гавра, нали? Седи ми, яде ми и тя. Дайте ми пример за цинизъм. Андрейчо, става ли ти пишката? Можеш ли ти да правиш любов с нея? Откъде знаеш ли, че той е импотент? Имате ли такива нездрави интереси към нейния съпруг? Не, нямам. Виж какво, Роси, ще говорим по същество.